Той беше един от победителите на капките и не случайно. Има глас, който буквално стопява. Можете да го объркате и с тези на някои от великите български музиканти. Сега има лятно турне, гостува Стефан Илчев. Здравей! Здравей! Тази седмица искам и се да почнем не с концертите. Тази седмица изпратихме Шиният О'Конър, един от големите световни гласове, протестър. Слушал ли си нейна музика? Помниш ли това парче, което сега чуват зрителите? Помня, кога си го чувал за първи път? Ти според мен не си бил роден тогава. Благодаря много за комплимента. На 41 години съм и 100% се спомням. Това беше изключително различно видео само по себе си, само с едно лице, което изразяваше толкова много емоция. И самата песен е пропита с емоция, която тя не за щастие е преживяла. Да, това, което аз не знаех е, че парчето е на Принс. Това ми беше обягнало. Има много парчета на Принс, които са изпяти от други негови колеги. И затова ето още един човек, който ще липсва безумно много на музикалната сцена. Значи това, което действително е специално в тази жена е, че в нито един момент не прави компромис с нещата, за които се бори и иска да каже. Ти какво искаш да кажеш с твоята музика? Има ли нещо, за което ти искаш да остане като твоя глас по някакъв начин? Много хубав въпрос. Всяка нота, която съм изпял, която съм записал, по някакъв начин е минала през моето същество и искам да направя хората, които харесват моя глас, са причастни на тази емоция. Да обединя с това, което съм аз като личност, защото те нещата са комплексни. Не можеш само да излезеш и да изпееш нещо без да си го почувствал, без да го по някакъв начин да го съживиш чрез твоите емоции. При тебе как почна това с музиката? За Шиният О'Конър е било нещо, което я е спасявало от тежкото детство, в което семейството, в което е израснало, тя е имала сериозни проблеми с малтретиране от близките си. Супер неприятно. При тебе музиката как се появи в живота? Слава Богу, при мен е по възможно най-добрият начин, защото съм израснала в Бургас, в прекрасно семейство. И музиката дойде без дори съм подозирал, че съм я носил в себе си, когато моята майка ме записа на кастинг за нови хористи в хоровата школа Милка Стова, която носи нейното име. Колко беше голям тогава? Може би съм бил тепърва, влизаш в тинейджърските години и тогава много се дърпа, защото той с очила и пее в хора беше, нали, нарицателно за лузерите. Или така наречете. И от малък ли си с очила? Не, да, по принцип ги нося сега, защото пътувах цяла нощ, за да съм тук в телевизията и малко съм изморени очите, но като цяло са хубав аксесуар, особено с лънчевите. Тоест тогава, като започна на колко 6 годишна възраст? Малко по-голям съм бил със сигурност. Тогава започна ли с тези песни, които, защото твоя глас се разгърна, особено когато те видяхме в изпълнение на наистина велики гласове, като Лили Иванова, Васил Найденов, и тогава изведнъж видяхме, че ти имаш невероятен глас. Може би преди Благодаря. Това, да, в песните ти е личало, но и общо взето, когато човек се опита тези двамата специално да ги имитира, стават ясни нещата. Тук те слушаме в изпълнение на Васил Найденов. Болката от ляво, да. Песен на Стефан Димитров, на Стефан Димитров и да. Текста на Маргарита Петкова. Чувството е неописуемо да може да пресъздадеш такава песен, която цяла България обича. И колкото е рисково, толкова е и приятно. Истината е някъде там, както се казваше в един сериал. Кога почна да правиш това? Тоест да пееш песните на велики български музиканти. Точно така, майка ме забелязала, че мога да пея. И то не само аз, почнал съм да пея на английски, не на български. Стига, защо? Да, какъв е бил проблема? Ами Кен Ли, нали, тогава също и аз не съм разбирал много какво е пела Марай Кери, но това е музиката, която ми е харесала като малък. И така с пеене... Тоест с Тули Боли Бодалчо си почнал? Кен Ли. Да, това е от първите песни. Не съм подозирал въобще какво е пела госпожа Кери, но така стартирам. И това до днешен до голяма степен ми е много по-лесно да пея на английски. Ти я беше срещал, нали така? Да, само два пъти. Преди години, да. 2018 и 2020 година. Браво. Това е, знам, че е било голямо преживяване за теб. О, определено, да. След концерт във Вегас да срещнеш идола си и да сбъднеш някоя мечта, която е била абсолютно немислима дори. Так, много, много, много смела, бе. Невъзможно. Как реагира тя? Защото сега гледах едно нейно интервю, в което всеки път, като я питат за Дженифър Лопес, казва, че не я познава. I don't know her, да. Там е голям... Аз знам защо имат
проблем помежду си, но... А с тебе как се държа? С всички, с които бяхме след концерта, се държа изключително мило. Държах за ръцете през цялото време. Гледахме се в очите, усмихната, позитивна, не от тези, които, нали, не ме докосва. Ти каза ли, аз съм певец? Естествено, че и казвам. Разбира се, точно преди да изведе последния си студиен албум. Тогава си говорихме много, докъде е стигнала и така. Съвсем човешки, нормален разговор. Кажи ми сега, какво стана с тебе, че замина за Италия, започна да пееш на италиански? В смисъл, аз обичам... Да, то ли ми е за първа, защото съм заврича оперно пеене? Аз обичам гласа ти на български. Обичам гласа ти много. А какво стана изведнъж, че тръгна към италианската музика обаче, е изключително мелодична? Така е. И да, всички знаем, че за музиката граници няма. Никакви езикови бариери. Нещо, което ме мотивира и стимулира да отида там е да намеря нови хора, с които да правя музика, защото човек... За мен е интересното в музиката да експериментираш с себе си. Ами в самолета, всички, като ме питат къде си установен, аз казвам в колата, на летището, в самолета и непрекъснато тая динамика е много... Италиански е научи ли го? Е, учил съм само 3 години в академията, докато чух оперно пеене, така че сега си припомням, влизам в час, но с пеенето всичко става много по-лесно. Турнето ти как върви? Знам, че минаха 4 града. Първите 4 концерта минаха, да, останаха сега Пловдив и София, живот и здраве, и се готвя усилено за тях. За Пловдив и София знам, че единия е септември месец в Античния театър. На 17 септември, но да. Но другото е много тежката артилерия на зала 1, нали? Да, зала 1 на НДК на 7 октомври. Това ти е първото влизане в зала 1 за самостоятеля. То ми е първото турне въобще. Така че, как да кажа, от какво да ме е страх? Знам какво мога, знам как съм стигнал до тук. Всяка своя стъпка съм я правил с увереност и с вяра в това, което мога и което ме е дадено отгоре. И заедно естествено с екипа и с хората, които са повярвали в моя талант. По-сигурни стъпки от тези, здраве му кажи. Как върват билетите? А като цени ли? Не. Ще се напълни ли зала 1 на НДК? Ми трябва да се напълни. Надявам се всички, които харесват това, което прави качествената българска музика, да заповядат и да се там. Казвам го, защото наскоро бях на концерт на Васко Василев и просто заставайки видях какво огромно чудовище в крайна сметка е зала 1 на НДК. Смисъл, аз естествено, нали, на големите концерти и на големи други също изпълнители, като отидеш, виждаш огромни тълпи, но просто зала 1 си има някаква такава, хем те стяга, хем те... Има го този момент, да. Когато сега бях гост на концерт на Тони Димитров, когато застанах така... Доста наистина всичко е изключително внушаващо, но... Тези 4 концерта ми дадоха увереност в това, което правя и че съм на прав път. Хората се тръгват изключително доволни, сцената е прекрасна и невероятно красива с всички светлини, с музикантите, с които са на сцената. Въобще изключително професионален, красив концерт. Това вчера, със сигурност мога да го обещая на всички, които ще присъстват. Да те питам, вчера на Бургас и морето какво пя? Пях Морско синя любов. Това е песен, която преди 5 години стана носител на наградата на публиката. Както повечето награди, които имам до този момент. Всичките са благодарение на публиката. Много ти благодаря. Стискам палци. Ще дойда да те гледам в зала 1 на НДК. Ще се на 7 много. Октомври. 7 октомври. Да. 7 октомври. И така, Стефан Илчев, гост в На фокуса сега.